Моля те, разбери ми. Сърцето ми винаги е купнеело хората просто да ме разберат. Не е нужно да се съгласяват с мен. Не е нужно да приемат принципите ми или да ме следват. Не позволявайте на различията да ви разделят. Смятайте братът, който мисли по-различно от вас, по-горен от себе си. Няма нужда да живееш като мен, да се храниш или да пиеш като мен, за да те обичам. Различията ни не трябва да ни разделят. Аз смятам за по-горен от себе си, въпреки че си напълно различен от мен, защото те разбирам, Карл. Моля те, разбери ме. Вестта ми носи заглавието «Моля те, разбери ме». Искам да ви прочета посвещението в книгата ми за хората. Тук можете да намерите тази вест. Дали тази книга е за вас? Книгата е посветена на всички, които като мен са преживели мъка поради отхвърляне, защото виждаш нещата от различна гледна точка, защото смееш да ръководиш живота си по различен начин от очакванията на другите, защото цениш свободата повече от приятелствата, дори и цената да е накърнена съвест, защото за теб хора са по-важни от собствените ти разбирания. Тази книга е посветена на вас. Изглежда, че винаги съм бил различен. Не знам защо, никога не съм се опитвал да бъда различен. Дори по време на раждането ми съм изпълзял назад. Родителите ми извикали доктора, доктор Бил. Той ме погледнал и казал, това дете ще бъде много интелигентно. Не знам доколко съм интелигентен, но винаги съм бил различен. Винаги. Не се старая да съм различен, но съм. Например, с стила си на живот и това, което трябваше да направим, за да открием ключа към щастлив брак, това ни направи по-различно от нормалното. Сърцето ми винаги купнело хората просто да ме разберат. Разбирате ли ме? Не е нужно да се съгласяват с мен. Не е нужно да приемат моите принципи или да ме следват. Просто да ме разберат. Би било чудесно, нали? Някой чувства ли се така? Нека да поговорим малко за това и да видим дали можем да си извлечем някои поуки от Божието Слово. Мислите ми са върху Римляни 12 глава 9 и 10 стих. Любовта да бъде нелицемерна. Бъдете мили един към друг. С братска обич изпреварвайте да се отдавате почет един на друг. Какво означава любовта да бъде нелицемерна? Доста голяма дума е. Това, което Павел казва е, не позволявайте на различията ви да ви разделят. Не позволявайте на различията да ви разделят. Считайте брата, който мисли по-различно от вас, за по-горен от себе си. След като приех Божието Слово за правило в живота си и станах член на Божията църква на остатъка, различавах се от семейството си. Вече не пиех, не пушех, не играех комар, не правех много неща. Брат ми се почувства различен и отхвърлен. След като се преместихме в планината, чух, че по-големият ми брат ще се мести. Бог ме впечатли. Джим, искам да се прибереш у дома и да помогнеш на брат си да се премести. Той е пияница, пушач, но аз обичам брат си. Попитах майка ми, кога се мести Карл? Тя ми каза, ще дойдеш ли? Да, но не му казвай. Не знаех, че не е имал кой да му помогне. Когато се показах на задната му врата в 6 часа, никога няма да забравя как той дойде до задната врата и стоеше все едно, че е видял призрак. Каза, какво правиш тук? Казах, просто е Карл. Имаш работа за вършене и семейството ми е тук, за да ти помогне. Брат ми е твърд германец. Не плаче. Можех да видя сълзите му. Обърна се назад, защото плачеше. Пътувал си 1600 мили, за да ми помогнеш.
Да, Карл, обичам те. Не е нужно да живееш като мен, да се храниш или да пиеш като мен, за да те обичам. Различията ни не трябва да ни разделят. Мога да те считам по-горе от себе си, въпреки че си напълно различен, защото те разбирам, Карл. Моля те, разбери ме. Спечелих сърцето на брат си. От тогава той започна да споделя касетите ни, дисковите ни и книгите ни с всички. Защо? Защото не позволих на различията ни да ни разделят. Това трябва да правите и вие, брати и сестри. Веднъж проповядвах в Калифорния. След проповедта при мен дойде един човек. Той каза, това е първата църква, в която влизам от 20 години насам. Казах, какво правиш тук? Каза, един приятел ми каза, че трябва да дойда на тези срещи. Този човек поддържаше доктрина, в която не вярвам, че Бог не убива. Започна да ме убеждава да приема тази вест и да се присъединя към групата му. Казах, ще се радвам да ви посетя, но нека поговорим за твоята доктрина. Говорихме и не стигнахме до съгласие. Минаха 3-4 години и аз все още се държах с него като с брат. Не можех да направя друго за него. След 4 години той дойде и ми каза, всеки, който разбере за доктрината ми, ме отхвърля. Ти си единственият, който не ме е отхвърлил. Ти ме приемаш. Също ме считаш за приятел. Казах, така е. Той каза, трябва да преосмисля моята доктрина. Този човек днес ми е добър приятел и не поддържа тази доктрина. Не защото я атакувах, а защото го поставих под крилото си. Поставих го под крилото си, докато стигнахме до едно мнение. Това е което трябва да правим, братя и сестри. Всичко, което направих, беше да разбера този човек. Не е нужно да съм съгласен с него. Той видя разлика в духа ми спрямо него. Неговото желание да има това, което аз имам, беше по-голямо от моето желание да имам това, което той имаше. Ще се отнасяте ли с другите така? Така ли се отнасяте с другите? Имам въпрос за вас. Мислите ли, че е възможно двама близки роднини или приятели да имат напълно различни мнения по определен въпрос? Да, възможно е. Може ли две близки семейства да са две напълно противоположни страни по даден въпрос или дори да са били много близки? Случва се постоянно. Всяка от двете страни може да бъде честна и искрена в разбиранията си и все пак да се чуди как е възможно другата страна да не вижда нещата по техния начин. Колко от вас се чувстват погрешно разбрани от някого? От приятел, роднина, църковен член, колега? Знаете ли кой е най-погрешно разбраният човек, който някога е бил на земята? Исус. Да. Добре дошли в групата на погрешно разбраните. Има 4 причини, поради които не се разбираме. Първата е, че много от нас имат предубедено сърце, казано на мой език. Чувствах се неразбран. Забелязах как Исус се държи с различните хора. Забелязах два вида отношение. Предубеденото сърце, това е когато сте така убедени в гледната си точка, че не приемате различни мнения, различен начин на живот или различни поучения. Еврейската нация е мислила, че Исус ще дойде като цар в слава. Без значение какво е направил или казал, Исус не могъл да убеди църквата си, нито Йоан Кръстител, че не идва като цар в слава. Неговата църква, неговото избрано тяло е имала предубедено сърце. Те били толкова уверени, толкова сигурни, че са прави, че не са оставили място за друга възможност. Имаме ли предубедено сърце, когато общуваме с другите, или имаме слушащо сърце? Слушащото сърце означава да седна и да те слушам с искреност, честност и уважение. Давам ви пространство и свобода да изразите мислите и мненията си, без да ви преча. Какво е вашето сърце? Когато съпругата или съпругът ви е на различно мнение, в църквата,
когато някой в църквата е по-либерален или по-консервативен от вас, вие този с предубеденото сърце ли сте, или този с слушащото сърце? Кое е от двете? Има голямо значение, ако искате да спечелите сърцето на някого. Втора причина, поради която не се разбираме, ние съдим нещата по различен начин, нали? Във всяка сфера на живота се изискват самоконтрол, търпение, съчувствие. Много се различаваме по характер, навици и възпитание. Разбирането ни за нещата също е различно. Съдим по различен начин. Разбирането ни за истината, относно това как да живеем, не са еднакви. Щом това е така и всички ние идваме от различни среди, не трябва ли да се даваме един на друг свобода? Свободно пространство, в което да растем. В брака ми аз и Сали не сме постоянно на едно и също мнение. Ние сме свързани, съпруг и съпруга. Никой не бива да разделя това, което Бог е свързал. Така е моето мнение, не трябва да разединява брака. Знаете ли какво иска жена ми? Тя не иска да съм съгласен с нея. Понякога би се радвала. Всичко, което тя иска, е да слушам. Да слушам. Ако седна и наистина, тя може да каже дали наистина слушам или не. Нали, дами? Само когато погледнете очите на съпруга си, жестовете му ви казват дали наистина той в момента ви слуша. Ако наистина слушам, за жена ми няма значение дали в края ще съм несъгласен с нея. Какво е сърцето ви? Това, което слуша или е предубедено. Когато Бог казва, елате сега, за да разискваме, какво е Божието сърце? Предубедено или слушащо? Той има всички правилни отговори. Той е по-отворен от повечето от нас, които имаме много неправилни отговори. Трето, повечето от нас са отгледани по различен начин. Имате различни родители, отгледани сте в различни среди. Имате различно образование, различен темперамент. Начинът, по който виждате нещата, зависи от това как сте отгледани. Скоро попитах синовете ми. Тъкмо се беше родил първия ми внук. Ще отгледаш ли сина си, така както твоите родители огледаха теб? Синът ми каза, да и не. Баща ми дойде от света. Той учеше Божи принципи, докато ни възпитаваше. Направи много неща както трябва, но допусна и грешки. Ще вземем правилните принципи и ще надграждаме. Слава Богу! Не е ли чудесно? Той ще отгледа момчетата си по по-различен начин от мен. Аз ще му дам какво? Свобода, пространство да направи това. Вие ще направите ли същото с вашите внуци? Не е лесно, нали? Не е лесно. Баща ми казваше, когато повярвахме с жена ми, направихме Библията основно правило в живота си, ние се променихме. Първоначално баща ми не беше съгласен с това. По-късно каза, имаш най-прекрасните внуци. Но защо не направи това по моя начин? Напълно човешка черта, нали? Четвърто. Мислим различно. Един вижда нещата от по-широк ъгъл, друг от много по-малък ъгъл. Човекът с компютърния чип не трябва да вижда нещата от широк ъгъл, нали? Той трябва да има поглед върху малките неща. Има разлика в начина, по който виждаме нещата. Така че трябва да си даваме свобода един на друг. Някои хора са много субективни, други не са. Едни са постоянни и логични. В моя брак това съм аз. Други са по-нежни и мили. Познайте кой е това. Срещали сте жена ми, нали? Можем да се балансираме един друг, но също може да работим един срещу друг. Зависи дали сърцето ви е предубедено или слушащо.
Добре е да имаме различни мнения и гледни точки. Това обаче не трябва да причинява разделение, резервираност, остри раздори, спор и греховност. Не трябва да насилваме другите да приемат нашето мнение. Нито съпругите, нито съпрузите, нито църковните си членове, нито приятелите си. Не трябва да принуждавам другите да мислят като мен. Къде е започнало насилието? С Каин и Авел? Вие кой сте от тях? Каин ли сте? Или Авел, когато някой не е съгласен с вас? Не трябва да има контролиране, тормоз, човешки правила, политики, закони, клюки, прикрити нападки, разделени на приятели, роднини и църковни членове. В Ефесяните 4:2-3 се казва: със съвършено смирение, крото, с дълго търпение, с поносимост, един към друг в любов. Нека бъдем търпеливи един към друг. Църквата е като общество, разнообразно място. Всички ние сме на различно ниво, имаме различни разбирания, различна история. Не всеки като нас. Да опазите единство в духа. Не се казва буквата на закона, нали? Единството на духа, това е посоката, към която сме се насочили. Това не означава, че полите трябва да бъдат на всички еднакво дълги, или че ще едем едни и същи моркови банани, нали? Означава, че сме насочени в една посока. Нека се дадем един на друг свобода, следвайки Божието лично ръководство. Със съвършено смирение и кротост. Това не означава, че когато не се разбираме по определен въпрос, аз трябва да дойда при вас, виждайки и сочайки ви с пръст. Това не е идеята, нали? Моята работа не е толкова да ви поправя, колкото да ви разбера, да ви чуя, да видя откъде идвате. Защо? Защото по много въпроси не можем и няма да бъдем на едно и също мнение. Например, грим, методи на възпитание, правилно обличане. Бях на лагер. Сложихме билборд до магистралата. Всички са добре дошли на нашето лагерно събрание. Дойдоха над 100 души от областта. Беше чудесно. Имаше хора с бради, както и такива с къси панталони и блузи без ръкави. Обичам това. Евангелието трябва да достигне всички различни хора. Много се радвах. Там имаше над 500 души. Много ми хареса разнообразието от хора. Но няколко души дойдоха и ми казаха: Господин Хомбъргър, искаме да говориш с онези дами. Те съблазняват мъжете на този лагер. Казах: наистина ли? Казаха: да. Какво искате да направя? Кажете им да вземат дрехи и да се покрият. Казах: наистина ли? Нека ви кажа моето разбиране за Евангелието. Знаеха, че ни очаква дискусия. Искам да знаете, че и по бански да дойдат, на мен не ми пречи. Не ме интересуват дрехите им, а сърцето им. Знаете ли какво ще стане, когато спечели сърцето им? Останалото ще се нареди. Бяхме там от сряда до неделя. В неделя имахме час за опитности. Една от тези дами, която дойде, както се казва, от света, Бог да я благослови, стане и каза: може ли да разкажа своята опитност? Когато дойдох с къси панталони и потник, всички вие ме приехте и ме обичахте. Но започна да се чувствам неудобно облечена така. Следващия път ще дойда отново, но знаете ли какво ще направя? Да, нямаше нужда да ходя при нея, нали? Просто трябваше да проповядам Божията любов, а Исус проговори на сърцето й. Ние не сме Святи Дух младши за хората, нали? Бог има един Святи Дух и това не сте вие. Святия Дух си знае работата. Той не се нуждае от помощ. Не ходи на почивка, не се изморява, така че няма нужда да му помагаме. Хората имат разнообразни вкусове за музиката, забавление, диета. Ухажването и срещите пък е друг предмет, който създава конфликти. Когато момчетата ми станаха на 18, ние пътувахме много, говорихме,
Всички идваха при нас и ни казваха какво трябва да правим. Хората искаха ние да разберем за кого ще се оженят момчетата ми. Казах, нямам право да направя това. Хората имаха какви ли не правила за ухажване. Ние научихме синовете си на 5 принципа, които ще използват, когато ухажват момиче. Помолихме ги да следват тези принципи, а хората се притесняваха. Хората не се оставят на мира едни други, нали? Знам, че някои хора искаха да сгодят момичетата си. Искаха да сгодят и нас. Състезателните спортове са друга болна тема. Получават се спорове върху теми като ролята на вярата и делата. Какъв трябва да бъде стилът на хвалението? Кое издание на Библията да използвате? Това предизвика почти граждански войни в някои църкви. Бях в Нова Зеландия, направих голяма грешка. Цитирах от ревизираното издание на Библията. Една група хора станаха и си излязоха. Не знаех, че това е проблем. Мислех, че това си беше ясен превод на това, което четях. След часа делегация от хора ме чакаха. Трябва да ви кажа, бяха разпалени заради мен. Бяха готови да спорят. Казах, защо излязохте? Те ми казаха, аз нямам проблем. Вие имате свобода на съвестта. Но нека ви кажа нещо, изпуснахте голямо благословение. Попитах ги, Святият Дух ли ви каза да излезете? Последва интересна дискусия. Идеята за активната роля на жените като служители е друга спорна тема. Списъкът продължава безкрайно. А дори не сме споменали естеството на Христос, произходът на греха, човешкото естество, кое е приемливото забавление, конспирационни теории, частни училища срещу държавни, домашно обучение. Ако се обучаваме дома, можем да спорим коя учебна програма е правилната. Да не забравяме, че никога не е строена нова църква или училище, без да се появи разделение между членовете относно размера, цената, дизайна, цвета и дори стила. Разбирате ли? Нека ви дам един прост пример. Семейство Джонс и семейство Смит спорили. Те били приятели от много години, близки приятели, обичали се едни други, но тогава са появили различия. Господин Джонс, нека направим нещо заедно. Нека отидем на зоологическа градина. Там няма да спорим. Това е истинска история. Семейство Джонс и семейство Смит заедно на зоологическа градина. Джонс харесвал горилите. Вие харесвате ли горилите? Отишли при клетката на горилите. Било вторник, така че нямало никой. Господин Джонс приближил горилите, а там нямало никой. И имало знак, на който пишело, само деца могат да се качат на тази платформа. Но горилата се криела в ъгъл и той искал да я види и трябва да се повдигне малко. Така че господин Джонс се качил там. Семейство Смит се подразнили много, защото на знака пишело, платформата е забранена за възрастни. Семейство Смит се е досали, защото Джонс нарушавал правилата на зоологическата градина. За кого се мисли той? Тръгнали си ядосани. Следите ли? Господин Джонс си мисли, че разбира правилно идеята на закона. Той си мисли, че знакът означава. Тук има много деца, така че възрастните трябва да отстъпят на децата това място. А Смит четат буквата на закона. Сега те правят нещо заедно, за което не са си и мислили, че могат да спорят. Но отново са в конфликт. Има ли разлика в тяхното мнение? Да.
Причината е, че едните четат буквата на закона, а другите – духа на закона. Едните имат по-широк и либерален начин, другите – по-фокусиран. Мислите ли, че и двете семейства могат да бъдат еднакво искрени в своите разсъждения? Знаете ли, аз симпатизирам и на двете семейства. Може ли двама близки приятели да имат различни мнения по определен въпрос? Разбира се, това се случва постоянно. Ако едната или двете страни имат предубедено сърце относно правилата в зоологическата градина, какво се случва? Семейство Смит са притеснени, Джонс са наранени. Трябва ли двете страни имат слушащо сърце? Вие кой си в тази история? Джонс или Смит? В текста ни се казва: любовта да бъде нелицемерна. С други думи, не позволявайте на различията да ви разделят. Когато няма изслушване, ще последва студена резервираност. Колко от вас са играли на криница като малки? Когато момчетата ми бяха малки, играехме на криница. Андрю, никога няма да го забравя, той се скри зад една завеса, но се виждаше. Елай ми откри, татко. Аз стоя там, а той съвсем искрено се крие зад завесата. Мисли си, че се справя добре с криенето, но половината му тяло, главата му е скрита, той си мисли, че е скрит целия. Следите ли мисълта ми? Искрен ли е моят Андрю? Главата му наистина е скрита. Ние приличаме на него. Не винаги виждаме нещата по един и същи начин. Когато Бог гледа към някой от нас, мисля, че Той гледа към нас, както аз като баща гледах към Андрю. Това беше сладко. Ако Андрю беше на 20 години, надали бих мислил, че това е сладко. Бихте очаквали зрялост. Бог гледа хората и е доволен от разбирането им, съответният им етап на развитие. Затова Бог казва: елате сега, за да разискваме, защото Той вижда в кой етап на развитие сме ние. Той гледа нашето ниво, не своето. Затова Словото стана плът и живя между нас. Той дойде, за да бъде като нас. Бог ни разбира. Проблемът е, че ние не сме доволни. Искаме всички да бъдат като нас, да са в същата фаза на развитие, в която сме и ние. Ако всички бяха точно като мен, светът щеше да е по-добро място, нали? Не, не, не мисли така. Бог да ни помогне. Еднакви като войници, бисквитки или машини, нямаме нужда от това. Бог не прави това. В текста, който прочетохме, се казва: призовани с съвършено смирение и кротост. Това не означава да се откаже от идеите си или убежденията си. Когато работим с някого, който не мисли като нас, не трябва да пренебрегваме стандартите и принципите си, нали? Просто трябва да бъдем кротки и смирени. Смит мога да кажат на Джонс: ще отидем да погледнем жирафите. Когато свършите с горилите, елате при нас. Това не решава ли проблема? Така се прилага кротост и смирение. Джонс можеше да каже: ще се върна сам по-късно при горилите. Нека да разгледаме зоологическата градина и когато свършим, докато едете, ще се върна да видя горилите. Не е ли това прилагане на кротост и смирение? Така никой не пренебрегва своите стандарти или принципи. Много по-лесно е, нали? Отношението ни към другите променя всичко. Имаме ли слушащо сърце? Желаем ли да се замислим откъде идват тези хора? Трябва да приемем различните мнения и да измислим алтернативен вариант. Важна е не само позицията ни по определен въпрос, но и духът ни. Духът ни и отношението ни говорят много повече от нашата позиция. Духът на нетърпимост към другите причинява войни. Виждал съм спорове за какво ли не.
Бил съм отхвърлен за това, че правя Библията правило в живота си. Имах много приятели. Когато направих Библията правило в живота си, те ме отхвърлиха. Не искаха да имат нищо общо с мен. Мислиха ме за фанатик. Бил съм отхвърлен за това, че вече не посещавам църквата, която посещавах като малък, или за това, че вече не пия. Бил съм отхвърлен за това, че се преместих в планината. Когато са чели първата ми книга «Избягай при Бога», не казвам на другите да отида в планината. Казвам ние какво направихме. Не мисля, че всички трябва да се преместят в планината, за да имат нашата опитност. Моисей беше в пустинята. Йоан Кръстител беше в пустинята. Апостол Павел също. Но Петър, Яков и Йоан получиха една подготовка в движение. Какво ви казва Бог? Някои хора ме отхвърлят просто защото съм отишъл да живея в планината. Отхвърлени са ме заради разбирането на естеството на Христос от Римляни 7 глава. Бил съм отхвърлен за това, че чета материали, съдържащи алегория. Моите момчета, когато станаха по-големи, искаха да прочитат книгите на Сам Кампа. Прекрасни книжки за пролата. Някои хора чуха, че четем тези книги и ни отхвърлиха, защото в тях има алегория. Ами и в Библията има алегория. Чели сте Стария Завет, че дърветата ще изпляскат с ръце? Един ден някой дойде у нас. Казаха, че просто минавали наблизо и решили да ни посетят. Може ли да минат и да не спрат да ни видят? Невъзможно е. Казаха, минавахме от тук и решихме да ви видим. Казах, заповядайте. Показахме им къщата, показахме им и килера. След 2 години срещнах този човек. Той дойде и каза, Джим, след като прочетах първата ти книга, дължа ти извинение. Казах, какво има? Когато им показа къщата си и отидахме в килера, там видях корнфлейкс и от тогава не те приемам. На първо място, това не беше корнфлейкс. Жена ми слага всичко в кутии. Вие така ли правите, дами? Слага всичко в кутии. Той ги видял. Беше здравен реформатор и си помислил, че ям корнфлейкс с захар. И си казал, не искам да имам нищо общо с Джим Хомбъргър. Следите ли мисълта ми? Сериозен съм. Той ми призна, след като прочитах първата ти книга, бях убеден, че имаш истинска връзка с Бог. А бях казал и на други хора да те отхвърлят, защото едеш корнфлейкс. Смеем се, но това е истината, нали? Смеем се, но това е истина. При вас може да не е така. Бил съм отхвърлен заради хората, с които общувам. Бил съм отхвърлен за това, че съм твърде консервативен. Колко консерватори има тук, а колко либерали? Знаете ли, аз съм и либерал, и консерватор. Консервативен съм в стила си на живот и в теологията си, но съм либерален относно начина, по който се отнасям с хората. Бил съм отхвърлен за това, че съм твърде либерален. Бил съм отхвърлен за това, че се бръсна. Смеете се. Отхвърлили са ме, защото не спазвам празниците и че не използвам думата Яхова. Искате ли да прочета нещо? Трябва да се занимавате с работа, с която аз се занимавам. Добре е за характера ви. Твоето женствено обръснато лице ми говореше много по време на лагерното събрание за семействата в Саут Каут, Калифорния. До толкова, че не можа да се концентрирам върху веста ти. Усетих водителството на Орхаш Ха Кодиш, за да те подиграя публично и да изоблича теб и твоите подли методи, чрез които правиш истината като зла и абсурдна пред умовете на твоята аудитория. След това продължава, като показва снимка на семейството ми, двамата ми сина и прекрасните им жени. Бог ме благослови с 2 прекрасни дъщери. Трябва да ги видите. Знаете ли какво направи той? Чудих се как ще изглеждам с брада. Можете да видите по-късно. Сложил е бради на всички ни. Махнал е вратовръзките ни. Предполагам, че не е редно да се носи вратовръзка. Момичетата бяха с рокли с къси ръкави. На снимката им сложил дълги ръкави. Написай това. Не си мисли, че те мразя. Обичам те като верен християнин, искам да преживееш едно ходене с Яхве,
пазейки неговите заповеди, правила, такива каквито са във втората на Моисей. Нека проклятието на Всемогъщия почива на теб и измамното ти служене, докато изповядаш публично, че твоите пътища са погрешни. Той ме убеждава, че искам веста му. Вече искам да имам брада и да си махна вратолъската, така ли? Следите ли мисълта ми? Този човек ще достигне ли някога някого? Жал ме за него. Съжалявам този човек. Наистина, между другото, този човек не ми е враг. Няма да повярвате какво ми прати. Съжалявам го. Наистина ми е жал за него. Въпросът ми е, какво правите с тези, които не са съгласни с вас? Така ли се отнасяте с тях? Ако се отнасяте така с тях, никога няма да ги достигнете, брати и сестри. Никога няма да ги достигнете. Исус имал най-високите стандарти, но също е толерирал тези, които са живели по-различно от Него. А ако искате нещо, за което да клюкарите, нека да поговорим за случай, когато проститутка избърса нозете на Исус с косата си. Ако хванете пастора си с проститутка, която мие краката му с косата си, какъв слух ще се разнесе за пастора ви? Можете ли да се представите? Най-вероятно ще уволните вашия пастор. Причиняваме ли се това един на друг? Исус е бил много толерантен към другите. Сприятелявал се с бирници, обичал грешници, работил с проститутките, убил, отивал при пияниците. Той отивал на празненства, където имало пиене, нали? Той е бил с бирниците, римските войници, самаряните, прокажените. Бил на сватби, където е бил сервиран алкохол. Исус бил много консервативен в своята теология и в живота си, но либерален в отношението си към тези, които не са били като Него. Нека и ние бъдем такива. Той купнел за сърцата им, а не да ги пронизва с думите си. Колко от вас са чели книгата Пътешественика на Джон Банян? Невероятна книга, нали? Чудесна книга. След като се преместиха в планета, едно семейство ни дойде на гости. Те работиха в издателство Тиндейл, искаха да споделят няколко книги с мен, като благодарност, донесаха ми цял кашон с книги, прекрасно семейство. Една от книгите, която ми дадаха, беше Пътешественика. Не бях виждал тази книга до тогава. Като я отворих, видях картинки, как християнин се бори с дявола. Мислех си, че това е научна фантастика. Когато се тръгнаха, изхвърлих тази книга. Казах си, как смеят да донесат тази книга в моята къща. Изхвърлих я. Не исках да имам нищо общо с нея. Знаете ли, Бог е добър. Бог е много добър. Обичам начина, по който работи. След две седмици, друго семейство ни посетиха. Мъжът ми каза, Джим, наскоро четах Пътешественика. Искам да ти я дам. Казах, не искам тази книга в къщата си. Той каза, така ли? Защо? Казах му, защо? Той каза, сигурен ли си? Напълно. Той отиде до моята библиотека, взе една книга и ме попита. Вярваш ли, че този автор е бил вдъхновен от Бога? Казах, о, да, редовно чета тази книга. Той каза, искаш ли да ти прочита какво мисли този автор за Пътешественика? Пише Джон Банян, хвърлен в един отвратителен зандан, натъпкан с развратници и злодеи, дишаше в него чистата небесна атмосфера. Там той написа своята чудесна алегория за пътуването на поклонника от страната на гибелта до небесния град. И днес, след повече от 200 години, тази книга не е престанала да вълнува сърцата на хората. Пътешественикът и изобилна милост за най-големия грешник от Банян са завели много нозе в пътя на живота. Чувствах се неудобно. Купих книгата. Прочетах и три пъти със семейството си. Бях предубеден, нали? Да, всички правим това, нали? Имаме предубедено сърце, което няма място за никого. Сами аз съм правил това.
Не познавам напълно уравновесен човек. Тук има ли някой напълно уравновесен? Познавате ли такъв човек? Аз не познавам такъв човек. Всички ние сме неуравновесени и затова се нуждаем от Спасител. Всички имат идеи за разрешаване на определени проблеми и това е нормално. Не е нормално обаче да има разделение, студена резервираност, съревнование, борби, греховност, клюкарене и насилие срещу тези, които не виждат нещата така, както ние ги виждаме. Това не е правилно, приятели. Приятели, семейства, църкви биват разделени поради тези неща. Това е сериозен въпрос. Дори при изпълнените с духа хора има раздори. Не познавам човек по-духовен от апостол Павел, а вие? Знаете ли, че той е спорил с Йоан, Марк и Варнава по определен въпрос? Деяния 15.32 се казва, че възникнала разпа помежду им, така че те са се разделили. Отишли на мисионско пътуване заедно. Йоан Марк не можел да понесе преследването. Когато се върнали от мисионско пътуване, Павел казал: не искам да имам нищо общо с него. Варнава му казал: дай му още един шанс. Библията се казва, че между двамата възникнала разпра. Възникна разпа помежду им, така че те се отделиха един от друг. Деяния 15.39. Дори изпълнените с духа мъже може да не виждат нещата по един и същи начин. Да. Дори тези двама мъже имали различни мнения. Дали това се случва в твоята църква, в семейството ти или с твоите приятели? Можеш да си искрен в твоите разбирания. Проблемът не е в това, че виждаш нещата по друг начин. Не е правилно обаче да има нетърпимост, съперничество, клюки, борби и студена резервираност. Какво правите, когато хората не виждат нещата, както вие ги виждате? Имах привилегията да прочета още една от книгите на Джон Банян. Купих тази книга. Много ми хареса стихотворението му. Джон Банян имал много проблеми заради тази книга. Заради тази прекрасна книга, религиозните хора започнали да го отхвърлят. Те разпространявали погрешни слухове за него. Работите ли за Бога, със сигурност ще получите заплатата си, която е преследване и измъчване. Ето какво написал той. Изхвърли шлаката, която намериш, но запази златото. Не е ли красиво? Джон Банян казва: имам шлака при златото си. Но трябва ли да изхвърля всичкото злато заради шлаката? Какво ще направите с мен? Имам шлака в живота си. Всички имаме шлака. Ще изхвърлите ли златото с шлаката? Или ще ми позволите да бъда пречистен от огъня, през който ще ме приведе Бог? Продължава: златото може да обвито в руда, но никой не хвърля ябълката заради сърцевината й. Не виждате ли красота в отделни личности? Не виждате ли красота в начин, по който работи Бог? Дава им свобода. Нека Той се погрижи за шлаката им. Или искате вие да имате ролята на Святия Дух? Какво правите вие? Какво е отношението ви към тези, които не са съгласни с вас? Нека погледнем семейство Джонс. Господин Джонс, който обича горилите. Хората си мислят, че той прави компромиси. Казват: прави твърде много компромиси, спокоен и хладък е, твърде много си угажда. Хората поглеждат към Смит, че четат буквата на закона и казват: те са твърде строги, дисциплинирани, взискателни. Казва, че виждат нещата само черно на бяло, че са законници. Хората гледат на хора като Ян Марк и казват: те са твърде слаби, колебливи, оставят място за отчаянието, дезертират при изпитание, те са недохранени. Знаете ли какво се случва? Строгите хора се събират заедно. Тези, които правят компромиси, също се събират. Всички дезертьори се събират също заедно, за да се чувстват удобно, защото са се отървали от хората, които не са като тях. Скоро строгите хора разбират, че между тях има някои, които правят компромиси в тяхната група, затова се формират по-малки групи. Много скоро оставам само аз, който държа на истината.
следители мисълта ми? Колко тъжно! Помогни ни, Господи! Когато писах това, Господ ме впечатли да включа един от най-важните документи в историята на Америка, Гетисбургското обращение на Ейбрахам Линкън. Нашите предци доведаха на този континент една нова нация. Човек може да види свободата в твърдението, че всички хора са създадени равни. Сега ние сме въвлечени в велика гражданска война, поставяки на изпитание, дали нашата нация ще издържи на това. Бог ми показа, Джим, вземи Гетисбургското обращение и го пусни в компютърната програма Grammax. Знаете каква е тази програма? Харесва ти, нали, Елън? Елън е редактор, занимава се с такива неща. Каза, Господи, защо искаш да отворя този велик документ в тази програма? Тази програма търси за грешки. Знаете ли какво открих? Точно това правим с хората. Това правим с хората. Без допълнение в фраза, деятелен вместо средателен залог, повторна употреба на думи, непълни изречения, неправилна структура на изречение, неправилно започване на изречение, неправилна лексика, трудно за четене и разбиране. 18 грешки в Гетисбургското обращение. 18 грешки. Да. Технически може да е правилно. Но колко ужасно. Не съм срещу граматиката, но какво се причиняваме един на друг? Поправим ли грешките на другите с нашата програма Grammax? Нашата програма върши чудесна работа, нали? Бог да ни помага. Поставяме другите в нашата програма Grammax. Трябва ли другите да се усещат на нашия модел и шаблон? Не им даваме свобода в взаимоотношенията? Правили ли сте това? Аз съм го правил. Тъжно ми е. Но съм го правил. Казах си, може би не трябваше да вземам Гетисбургското обръщение. Бог каза, Джим, вземи декларацията за независимостта. Всички хора са създадени равни, имат неотменими права, след които правото на живот, свобода, преследване на щастието. Джим, вземи тази декларация за независимостта и я пусни през програмата Grammax. Направих това. Grammax, това сме аз и вие. Това сме ние. Ненужни прости изречения, неправилно въвеждане на просто изречение, деятелен вместо средателен залог, твърде дълги изречения, неправилна лексика, 10 грешки в декларацията за независимостта. Губи красотата си, нали? Еднаквост или индивидуалност? Мислите ли, че всички трябва да бъдем с бради и да не носим вратовръзки? Виждам хора с бради. Дори пасторът ви има брада. Може да иска да прочете писмото им по-късно. Все още има вратовръзка. Не е толкова лош, нали? Трябва ли да правим това, за да се разбираме? Всички сино ли трябва да носим? Какво търси Бог? Той е сърцето ли гледа? Или външното? Искате ли да разберете какви са сърцата на хората? Има много приятели, които дори не са от моята вяра. Близки приятели. Знаете ли защо? Интересуват ме сърцата им. От това се интересувам. Какво е сърцето му? Не просто главата или външния вид. Щеше ли да ви хареса, ако всички момичета бяха като вашето момиче? Ако всички момичета бяха еднакви като бисквитки? Виждате ли цветята пред мен? Дали Бог обича разнообразието? Какво мислите? Бог обича ли разнообразието? Обичам тези цветя. Единственото нещо като грехът не е унищожив в Едем. Не са ли красиви? Обичам да се гмуркам. Понякога ходя до тропиците, за да говоря. Виждали ли сте рибите там? Бог обича ли цветовете, разнообразието? Виждали ли сте птиците? Бог обича ли различията? Това обаче не се отнася за хората, нали? Не, отнася се за хората. Бог никога не създава двама напълно еднакви. Няма две човешки същества, които да са напълно еднакви. Не е ли чудесен Бог?
Затова и Той плати цената за всеки един от нас. Бог не може да си позволи да те загуби, защото в цялата вселена ти си единствен. Никога не ще съществува някой напълно като теб. Бог умря за всеки човек. Той плати цената, защото всички сме уникални. Той иска да запази тази уникалност. Как смеем да правим от хората машини? Ние не сме стандартът или матрицата. Бог е гранчарят. Той оформя хората, не ние. По-добре да спрем да се опитваме да оформяме хората според нашия образец и да оставим място за разнообразие и свобода. Какво си причиняваме един на друг? Какво свидетелство даваме на света, когато правим това едни с други? Бихте ли се присъединили към църква, в която се прави това с хората? Аз не би го направил. Има просто решение за това, брати и сестри. Много просто решение. Първо, трябва да има уважение. Това, че ще позволявам на другите да следват убежденията си, без да изпитам студена резервираност към тях. Не ги гледам от високо, не клюкарствам за тях. Давам им свободата да следват съвестта си и да решат как да действат. Уважавате ли другите? Какво ще стане, ако не ги уважавате? Мюсюлмани преследват християни, палестинците преследват юдеите, католици атакуват протестантите в Ирландия, семейства се обръщат срещу семейства, приятели срещу приятели. Не е ли тъжно? Най-големите войни кръвопролития са се водили за религия. За религия. Нека примахнем този контролиращ дух. Нека уважаваме братите, които са по-различни от нас. Второ, нека владеем себе си. Във всяка област на живота имаме нужда от себеконтрол. Себеконтролът не е контролирането на другите и себе си. Това не включва поправянето на хората. Това не е поправянето на мненията, гледните им точки и стила им на живот. Това е контрол върху самия мен, чрез Исус Христос. Това означава да се занимавам с моето отношение в Исус, моите мисли, моите действия, моя характер, моята нетолерантност. Това означава моето аз да бъде постоянно под контрола на Святия Дух. Ако постигнете това, сте спечелили голяма война. Ако не сте го направили, дори не си помислите да поправите хората. Вие не сте Святи Дух младши. Третото е снисхождение, търпение. Това не означава да упражнявате натиск на хората. Означава да сте дълго търпеливи към другите, както и Бог и към вас. Знаете ли какво дълго търпение имаше Бог с Джим Хомбъргър? Отхвърля го в продължение на 32 години. Не исках да имам нищо общо с него. Но той не ме отхвърли. Отхвърлях принципите му, словото му, стила му на живот. Какво направи Бог? Той ме търпя дълго. Щом другите не виждат нещата така, както вие ги виждате, ще направите ли като Бог? Или ще направите като Каин? Кой от двамата? Какво се причиняваме един на друг? Всички сме част от Божието семейство, нали? Нека оставим себе правдата и да помогнем на хората да се свържат с Исус. Нека Исус се погрижи. Нашата работа е да ги свържим, а не да ги поправяме. Четвърто, съчувствие. Той е като лепило, което ни обединява. Един мой приятел беше въвлечен в жесток съдебен процес. Замислих се за него един ден, когато си помислих през какъв несправедлив процес преминава, стана ми лошо, не може да се храня. Приятелят ми наистина имаше проблем. Бог ми каза, защо не ме се обадиш? Обадих му се и му казах, става ми лошо само като помисля през какво преминаваш. Наистина ли? Разкажи ми повече. Навлязах в проблемите му. Докоснах сърцето му. Бяхме свързани, защото му съчувствах. Братко, наранен си, мен също ме боли, с теб съм.
Няма значение дали е прав или не. Въпреки това, той е наранен, нали? Съчувствието е лепилото, което ни свързва. Нека открием тези принципи, брати и сестри, преди да се унищожим едни други. Това са Божии принципи. Моля се Бог да ви е говорил чрез тази вест. Моля се да живеете тези принципи и да ги приложите в живота си. Така ще вкусите малко от небесния дух. Ще коленичите ли с мен да се помолим? Татко, толкова съм ти благодарен, че си търпял дълго Джим Хомбъргър. Толкова съм ти благодарен, че ме разбираш. Че си толкова търпелив с мен. Ти си дълго търпелив с мен. Господи, показа ми съчувствието си, изпращайки сина си да умре за мен. Господи, нека правя това същото и с другите. Нека уважавам свободната им воля. Нека се науча да ги обичам. Помогни им в ходенето им с теб. Знам, че не е моя работа да ги променям, но покажи им този, който може да промени живота им. Дай ми силата да обичам и да отстоявам принципите и стандартите си, както направи и ти. Дай ми силата да привличам хората към теб. Нека ти да ги промениш, а не аз да правя това. Благослови всички ни, Господи, сега, когато се учим, да живеем под влиянието на Твоя дух, който ни дава търпимост един към друг. Помолихме се в името на Исус. Амин.